В момента даваме серия А. Така, това акаунт на приятел, който ми сподели, това казва се Мартин. Има три пъти пушкаща, го има пакнати два пъти Кристиано Роналдо. Съответно, гарантиране от серия А ще бъде отворен от Роналдиньо, който винаги вади някакви страшни неща. Така че, Ронка, заповядай да отвориш, може би, Рони от Португалия. Сега трябва да видим португалския флаг, хора, след което нападател и пиемон, така че всичко ще е супер. Мразно.